По-скоро те са групи храни. Първата е захар и захар съдържащи храни. Тъй като се образуват така наречените крайни гликирани продукти, те, отлагайки се в кожата, предизвикват разграждане на колагена. Втората са получени чрез процеса пържене. При тях се получава така нареченото крос-линкинг, което на практика намалява еластичността на кожата. Третата група храни са трансмазините. Трансмазините не съществуват в природата, първо и в нашето тяло. Те са химически получени, тъй като тялото няма възможност бързо да ги метаболизира, те се натрупват, но проблема при тях е, че всъщност предизвикат възпалителни процеси. Четвъртата група храни е месо, което е приготвено чрез метода на гриловане, барбекю и така нататък. Тази част, която е изгоряло, съдържа едни вещества, наречените хетероциклични амини, които имат пряко увреждащо въздействие върху ДНК на клетката и дори освен за кожата имат и канцерогенен ефект. Петата немаловажна група храни, които по-скоро са напитки, са натуралните сокове. Проблемът при тях е, че съдържат по-високо количество захари и не само глюкоза, но и фруктоза и натрий, което пряко влияе върху дехидратацията на кожата.